пак ще снимаме в същия ден. Така. И цъкаме 6-8 секунди от клипа. И днес имаме един гост, както ви казах в първия клип, това е Валя. И пак съм на нищото. Йей! Казах ти в коя посока да вървиш. Добре, я виж. Да. Така, хора, сигурно чувате някакви смешни звуци. Съжалявам, че седя на едно място, докато накарам Валя да й покажа на къде е селото. И тук в селените виждам гора от нейния телефон. Аз пък в селените гора. Ето на... Ай, че пая. Вижте как изглеждам. Добре. Пая. Да, хора, тук не беше така, просто гръмна крипър. Аз бях виновна. Разбира се. Не, ти беше за другото. Чакай, айтемите ти. Дали айтемите ти ще са там? Да носят там работите. Да, работите са ти тук, бързо. Не, лана съм. Да, насам бях. Бързо, като не са се махнали айтемите. Залюба в такава сами си пътувала с моя самолет. Давай! Ще ме побъркаш, давай, с друг ме бъркаш. Не излезде? Пилето? Къде ми е каската? В мен. Аз съм каскадьорка, трябва да ми каска. Ето. Там горе ти е. Да. Странно, защо не питаш? Моето... За слънката. Те не снима. Так, стенки. Да, точно. И хора, аз останах на 2 сърца заради ток. Между другото, който яде тук до нас, той се казва Гого. Ярди! Къде отиди, ма? Дай да завърна на същото място. Не знам посоката! Изгубих се! Валя, виж, нали то те спамва тука. Тръгваш на тази страна. Давай само на нея. Така. И тя ще се казва... Аз съм Валя! Валя Бум! Добре. И сега тук нагоре ли? Нагоре ли? А, не, на тука. Да, нагоре. Дърво. Зеленче! Има ли нещо в него? Не. Искам да го убия. Айде. Защо има зелени? Айде, идвай. Ще пак ще строя. Що имаш печка в себе си? Ето вижка само ти умираш. Защо ще имам печка? Кой каза на спирката? Ангел. На спирката. Ангелина Джонс. Не, Ким Кардашиан. Анжелина. Ким Кардашиан. Идваш ли? Ким Кардашиан. Анжелина Джонс. Оня клип на Госпрон. Момчетата са особено момчета. Те са по-особени.
Няма цикъл. И само господа. Значи трябва да ни тече кръв през... Сещате се. Млъчни. Кой бе? Никой. Байганя. Така, Валя, а сега ти ще ми помогнеш. Къде са ми буските? И аз не знам. Ходя боса! Пак умрях. Валя, ти си строиш. Така, строиш. Ти ще си строиш. Да. Ама не семейно. Добре. Така. Да кажем, че е правилно. Изсипах си чая. Не бе, сега ядох. Аре, Сашо! Валя, ай на разходка. И паузираме клипа за малко. И така, хора, върнахме се. Така. Припаш има. Има 4 корча. Между другото в клипа имаше малко глупости заради един Станимир. Към Беха. И отиваме на риболов. Рипи кокошка. Рипни. Кокошката рипна. Почти. Сложих пажна. Да. Сложих пажна. Така. Да видим сега каква риба ще хванем. Дано да не е пъфърпиш. Пъфърпиш. Не пиша фиш. Да, знам, това казвам. Пъфърпиш! Ужас! Валя, виж. Да бе, да ми стане лошо и да си отровя. Да, ние веднъж отровихме и ядохме риба. Днеска. Да, и за... Обикновена риба. Защо съм при теб отвърти? Не знам, защото моята въдица сигурно е енчантната. С късметът на морете 3. Изтърва рибата. Може би ще да се падни пастърва, обаче. Знам, че няма така. Пак ли пъфърфиш? Пъкърпиш ли? Да. Пъкърпиш! Само една обикновена риба изкарах от тук. Юху! Още една такава червена риба с янга. Също с янга. Дойде. И така, хора, продължаваме с късмета. Късмета на рибата. Изми риби. Освен това ще снимаме на други игри, като Five Nights at Freddy's, както казвам. Не, аз няма. Без мен. Още не съм. Само с йонги ли жадем? Стана нощ, ще излязат зомбита. Ох, не е нощ. Какво тяжма? Да спин. Заради ще изтървах рибата. Какво му? Ма няма нощ още. Да, бе, да. Не, бе, не. Какво му да съм изправена? Аз докато намеря къде беше входа, това Така, хора, мислиме да се преместим и някъде другаде. Няма. В момент си по-начало. Трябва да го отрежеш. Нали ще режеш клипа? Не знам как. Все още. Взимаш клипа. Мъкнете за малко, докато снимам клип.
Не сте малко, бе! Вести не мъкни, бе! Валя, левни докато се наспа. Трябва да търсим сьонга. Не, такова го. Ньонга, да. Бе, аз помислих, че Николинка е в автобуса. Николина ми в автобуса. Карай на мен. Бе, видя ли как пише на автобуса? Ружник. Ружник. Дейне. Аз вляза. Хайде! И хора, ще паузираме клипа, докато се преместим някъде другаде. В момента се намираме в Даскалото. Айде, чао! И така, продължаваме с клипа на Майнкрафт, разбира се. Къде е Валя? Добре. И така, хора, клипа вече стана 11 минути. Не знам, може да бъркам за вас, но при нас е 11 минути. Така. Аз си взимам моята стара изпечена риба. Аз чувам да се ловя. Вай, къде ми е меча? Отде пък? Аз откъде пък да знам? Аз откъде пък да знам? И аз не знам. Ти си стара. Айде копаеме. Какво ще кажеш? Ама първо да си направим много клирки. Не, аз трябва да си търся меч. Ще си направиш меч. Аз имам 23... Аз имам 3 кирки. Не искам слушаш за на бегенето. Стани! Имаш ли 3 айрон? Да, вземи си от честа, пък в там вече ще се разбираме. Опа, и сори. Къде ми е брадвето? Кажи ми къде ми е брадвето. Мислям. Чакай да видя. Аз си правя брадве. Искам да видя. Имаш това. Вчера ти дадох една. Имам 3. Брадвета, а не кирки. Брадвета нямам. Имам 4 кирки. Направих си. Първо за дърво отиваме. Трябва да си направя такова начин. Брадва. Казва се брадва. Красимира! Аселе! Мария, отиди им кажи на тримата да дойдат. Виж ги. Да. Остани, всяко вижда. Търся пръчка. Пръчка ли? Пръчка, да. Да, какво ще правиш? Да се направя брадва. Нямам брадва, имам 4 кирки, но нямам брадва. Клипа работи ли ми много чудно? Да. Аз пък изобщо нищо не чувам. А това беше паяк. Не слон. Нещо ми шибна. Ладна съм. Нямам храна. Хора, между другото, тя до сега игра на Creative и от вчера и беше първия сърбайк. Така, ще изяла съм зомби. Така, ще паузирам, докато така, как да го кажа, точно така. Докато не съберем дърво и не влезем в мината. Чао!